Добър ден! Иван Кирилов, здравейте! Стойчик и пътят от Котел за Елена. Сега да я представя другите участници. Господин Зафиров и господин Вартигуров. Познати от 24 часовото турне, да. Пътя ли? От път не. Оффроуд България. Охо! Къщата на 7-те джуджета, без джуджет. Давай! Давай! Мечки. Мечка? Който? Мечки. Мечки събирам. Мечки събирам. Зегут! Как? Зегут! Много добре! Здравейте! Тук сме на фотосесия на Христовския водопад за първа поред. Само образи от брани. Какво? Няма! Ягоди няма! Не го разбрах изобщо. Фотографа е много стабилен, скрит е в храстите. След малко нашия манекен ще падне във водата. Там е и вратар. Малко чопли слънчоглед. Ама обеща, че ще го хване ако потъне. Ще гледам да няма инцидент. Няма да падаш, нали? Няма. Ей, какво вълнение! Много шутка! Ай! Нацепен! Нацепен, брато! Аз писвам, бе! Това прозеля да прозеля. Паси големите ракеджак, бе! Паси ракеджак! Ей! Съжалена! Да. Няма да е мук. Има едно на кръглата маса. Охо, метачи! Къде се появи? Без малко да завали пикнян, той не му се доверяе, да ти кажа честно. Анди. Как му почна да го изтръскам, да видях. А, бе, така душа ми написал.